районен прокурор на районна прокуратура Перник, колегата прокурор Теодор Николов, който е наблюдаващия прокурор по делото, прокурор Аделина Алексева, която е административен ръководител, окръжен прокурор на окръжна прокуратура Перник, господин Милчо Милчов, който е директор на областна дирекция на МВР град Перник, господин Костадинов, който е представител на Държавната агенция национална сигурност, териториалното и поделение в град Перник. На брифинга беше поканен и господин Станислав Владимиров, който е кмет на община Перник, но се извинява, че поради ангажираност няма да може да присъства. Това, което искаме да ви запознаем, е, че на 22 април 2024 година в районна прокуратура Перник постъпиха материали от извършена съвместна проверка от органите на Държавна агенция национална сигурност, както и областната дирекция на МВР град Перник по повод на събрани достатъчно данни за извършено общоопасно престъпление на територията на град Перник, повод на управление на опасни отпадъци, не по установения от закона ред. На 22 април 2024 година, както посочих, беше образувано в районна прокуратура Перник досъдебно производство по повод на събраните, както посочих, материали. В хода на разследването беше сформиран екип от трима наблюдаващи прокурори от районна прокуратура Перник. Разследването беше и към настоящия момент се провежда от следователи, от екип от следователи към Националната следствена служба. В резултат на това бяха извършени активни действия по разследването, както и други процесуални действия, в резултат на което бяха събрани достатъчно доказателства за виновността на две лица за извършени съобразно доказателствата към настоящия момент, от тях отчуждителни действия по повод на опасни и отровни вещества, представляващи метален живак с частота около 99,99%. По отношение на тях предстои предявяване на съответните постановления в предвидения в наказателно-процесуалния кодекс ред и срок. Към настоящия момент продължават да се извършват действия по разследването, както и други процесуални действия от екипа от следователи, включително и на терен в град Перник. За повече информация ще дам думата на районния прокурор на районна прокуратура Перник, прокурор Малиновска, за да ви запознае допълнително с детайлите. Аз това, което исках да ви информирам, е, че след образуването на досъдебното производство, предвид спецификата и характера на неговия предмет, потърсихме и съответно получихме незабавно съдействие от окръжния прокурор, ДАНС, областна дирекция на МВР Перник и кмета на община Перник, с цел предприемане на незабавни действия за обезопасяване и запечатване на складовото помещение, в което се намирали тези отровни вещества, установяване местонахождението на частично изнесените такива и респективно намиране на подходящото място за съхранението. В резултат на това, към настоящия момент, мога да кажа, че е изцяло елиминирана възможността да бъдат извършени действия, които биха застрашили живота и здравето на гражданите на град Перник и респективно замърсяването на околната среда. Има такива данни по делото, много малка част. Те са установени къде се намират, респективно сме ги взели като веществени доказателства и сме намерили подходящо място, където да се съхраняват в момента. Къде е склад? Не мога да ви кажа. Чия собственост? Чия собственост се склада? А това също е част от... Частни лица ли са? В смисъл такъв не е предприятие, не е фирма? Не е държавно предприятие, разбира се. В частна фирма. Кога е била дейността? Това са, да, по принцип това са... Да. Какво са занимавали? Уважаеми представители, само да посоча, доколкото в брифинга е посочено, че ще бъде изведена тази информация, която няма да попречи разкриване на обективната истина и към настоящия момент се провежда разследване. Това е като информация, можем да ви предоставим. Единствено, ако имате интерес по отношение на количествата, които са съхранявани, от наблюдаващия прокурор Николов може да ви предостави допълнителна информация. Установеното количество живак в тези складове е било около 200 кг, като е намерен и иззет 50 кг живак към настоящия момент. В тези складове е имало киселени основи и други отровни опасни вещества.
За какво се използва? Киселините и основите, останалото количество живак ги няма, така ли да разбирам? Намерени са всички количества. И 150-те остатък живак. Другите са обезпасени. Това приложим ли е бил по някакъв начин в производствената дейност на фирмата, която е за... Не, става въпрос за отпад. Добре, това същия склад ли е? Не знам кой би могъл да ми към момента, отговори. Склада срещу който... Към момента това е информацията, която може да ви предостави. Колко време само предмета на дейност на фирмата е имал... Има ли сте такова разрешение? Това е било част от предмета на дейност на фирмата. Да. Лицата, които са задържани, са собствениците на склада. Това е информация, която може да ви предоставим. Благодаря ви за вниманието. При последващо развитие на разследването, доколкото в момента се събират все още доказателства и доказателствени средства, при събрани достатъчно доказателства за извършени други престъпления, своевременно ще бъдете уведомени, респективно по установения за това ред. Благодаря ви за вниманието. Още един въпрос. Благодаря ви за вниманието. Живака. Доказахте, че той от април, датата коя беше? Да, от тогава до сега са били действията по обезопасяването, са вървели... Нали, паралелно с действията по разследването и другите процесуални действия, както каза и прокурор Малиновска, в координация с окръжния прокурор, представителите на МВР и ДАНС са предприети необходимите действия по запечатването на склада, за да не може да се разпространят тези вещества или пък да бъдат изнесени оттам. Какво са били съхранявани? Това е към настоящия момент. Последващата информация ще можем да ви предоставим. Това е, което може да ви предоставим към настоящия момент.